И здравейте, хора! Аз съм Кристиян и това ми е първото ми видео и ще играем на Грани Смит. Това ми е най-новата игра. Сега си я пускам. Само това. Иначе аз съм минал всичко. Почти. Пак почвам от начало. Съпнах се. Мога да рестартирам играта, защото малко бързо. Това ще рестартирам. Телепортирах се в едно друго приложение. Айде пак ще рестартирам. Не знам да се чува звука, но ще има част 2, ако искате. Аз ще направим звука да се чуе. Само с няколко язък сега. Иначе аз не съм добър. Това нещо е добър. Ай, убием се с патъчката. Моля. Уи. Само мелодията се спира на играта. Приви. Много гадно се приви. Хора, не е това не обаче. Без да исках пак цъкнах първото ниво. Не знам. Аз направо го дах. Ай, гати. За малко да се прибием. Вече 2D е тая 2012 година. Уи! Направих сул като Роналдо. Пак една ябълка си е. Пак ли натиснах това ниво? Аз малко се спомням. Не съм го натиснал. Как го прибих от първия път? Това е много бързо се разкрива. Аз пак. За малко ми хваля ябълката то. Малък крадец. Аз съм дърта, ама пак мога да карам лори. Малко си спомням думата заради зъбите ми, защото аз не мога да карам ролери. Айде се казвам. Фак. Супер. 50 секунди. Хора, мисля, тук приключва видеото. Абонирайте се за канала и гледайте още такива видеа от мене. Чао!